най-дългите анимации. Та, понякога се случва така, че като един анимационен сериал е успешен, продуцентите му решават да правят още и още и още епизоди, докато вече съвсем не се изтърка. Така се получават поредици с стотици епизоди и десетки сезони. Днес ще ви запозная с топ 5 на най-дългите анимации някога. Нека да започваме. Та, Прасето Пепа, което е една предучилищна анимация, за която едва ли някой не е чувал, има почти 370 епизода, което си е наистина доста. В това предаване семейството прасета се срещат с ежедневни проблеми и учат малките си зрители как да се справят с тях. Разбира се, за нас това е само кринч и скука, но поне забавлява децата, а пък и създава много мим материал. Ах, поне аз намирам хуморът на този сериал за невероятен. Да, наистина, има някои по-скучни епизоди и сегменти, но като цяло е наистина добра комедия. Тя има 391 епизода, което е малко повече от тези на Peppa Pig. Безспорна класика в жанра си е и трябва да бъде уважавано. Сериозно, ако никога не сте го гледали, препоръчвам ви да си пуснете 1-2 епизода. Наистина няма да съжалявате. Това, също като Прасето Пепа, е иконична поредица за най-малките, която най-вероятно някоя гледачка би пуснала на някоя дете да си стои да си гледа спокойно часове. Започва през 1984 година и от тогава има излъчени над 580 епизода, събрани 24 сезона, което вече си е наистина бая. Аз си мислях, че Нинджаго е ненужно дълго. То вече съм на 100% сигурен, че го знаете. Първото нещо, което ви идва на ум, когато чуете за анимационна комедия за възрастни. Анимацията се излъчва вече над 30 години, сред които сме видяли 732 епизода. Тоест, ако гледате по един епизод всеки ден, ще имате нужда от повече от 2 години, за да изгледате цялото шоу. Еха, освен самият сериал, има и филм, който поне аз много харесвам и ви препоръчвам да го гледате някой ден. Добре, преди да продължа, няма как само аз да забелязвам тази корелация. Най-дългите анимации са или анимации за възрастни, или анимации за най-малките деца. Никой от топ 5 не е с целева аудитория тинейджери. Въпреки че тези анимации принципно са най-гледаните. Защо според вас се получава така? Ще се радвам да се изкажете в коментарите. Нима допаминовата независимост е толкова тежка, че не можем да се концентрираме да гледаме един сериал по-дълго от 100 епизода? Това в превод от немски означава малкият пясъчен човек и сетихте се е немска анимация за малък пясъчен човек. Предполагам никой от гледащите това не го е чувал и това е съвсем нормално. До сега има произведени 22200 епизода на анимацията. Да, чухте ме правилно. 22200. Оставете ме да обясня. Предаването започва да се излъчва през далечната 1959 година по източно-германският първи канал като част от вечерната програма Лека нощ деца, каквито е имало в почти всички държави от Варшавския договор тогава. Епизодите в тази анимация са представили самият главен герой, който приключенства и често показва изобретения и постижения на Съветския съюз. Бра. Но дори след падането на стената, германците искат това да продължи. И така се ражда новият Зад Мюнхен, извинявам се за произношението, който е толкова подобен, колкото и различен от старият. Тази анимация се излъчва всеки ден за 70 години. Предполагаме нормално да е най-дългата някога.